Гмуркаме се в новините от света на шоу-бизнеса с един рекорд. Една песен, която звучи от всякъде вече няколко месеца. Flowers на Майли Сайрас се превърна в най-пусканата песен по радиостанциите на жена-изпълнител в историята. Пилотният сингъл от последния албум на певицата Endless Summer Vacation е на върха на тази класация вече 17 седмици. За да се превърне в любимата песен на радиослушателите на всички времена, обаче Flowers трябва да остане там още 3 месеца, за да пребори Blinding Lights на The Weeknd. The roses that you left. No remorse, no regrets. I forgive every word you said. И от музикалните хитове към тези от света на киното. Както знаете, напоследък все по-популярни стават игралните версии на класически анимационни филми, които всички ние обичаме. Съвсем наскоро видяхме новата Малка русалка, а тази седмица стана ясно, че през 2025 година ще бъде и премиерата на игралния ремейк на Моана. Новините обаче не свършват до тук. Последният проект, с който Дисни се захваща, е нова версия на класиката Бамби. Според все още непотвърдени слухове, става дума за мюзикъл с музика от кантри звездата Кейси Мъзгрейвс, а преговори се водят и с носителката на Оскар, режисьорът Сара Поли. My little Bambi. За финал ви пускаме част от лайв изпълнението на новия сингъл на Кайли Миноук «Падам, падам». Песента е най-успешната в кариерата на изпълнителката за последното десетилетие, изкачвайки се до топ 10 в класациите на редица страни. Звезди като Ариана Гранде и Никол Кидман също качиха видеа в социалните мрежи, на които танцуват под звуците на новия хит на Кайли. «Падам, падам» е първият сингъл от предстоящия албум на Миноук «Tension», който очакваме на 22 септември. We don't need to use our words. Wanna see what's underneath that t-shirt. Shivers and cold champagne. I get the shivers every time you say my name. And I can tell that you're wrong.